Уважаеми зрители, продължаваме с Костадин Костадинов, председател на партия Възраждане. Добър вечер. Здравейте. Добре да се знае, Костадин Костадинов е част от така наречената платена програма, но е в студиото на Контра по моя лична покана. Аз държах. Айде да започнем с едно видео, едноминутно, за да тръгне разговор, според мен, в правилна посока. Колеги, я пуснете на господин Костадинов. За да почея стая, искам да ти кажа само да знаеш, че не се прощаваме. Играта продължава. Рекупираме се. По никакъв начин не желая да ставам главен прокурор. Няма да бъда кандидат за главен прокурор. Няма да желая и да изпълнявам тази длъжност. По никакъв начин. Но приятелството си е приятел. Ние оставаме да бъдем и приятели. Аз разчитам на теб. И ти бъди убеден, че разчиташ на мен. Бъди убеден, че разчиташ на мен. Няма да бъда кандидат за главен прокурор. Няма да желая и да изпълнявам тази длъжност. Заявявам го най-отговорно. Заявявам го най-отговорно. Само, че нали се знаеш, че те похарчиха и тебе. Стадине, това е сериозен проблем за България. Много сериозен. А колко от хората го виждат според тебе? Мислиш, че хората го разбират и го знаят това нещо? Постоянно го говорим на когото, където стане повод и без повод казваме го това нещо. Нашата позиция, между другото, в това отношение е най-радикална. Всъщност, ай да не казвам радикална, най-нормална. Нормалната позиция на един човек, който уважава законите, е когато има такъв човек начало на прокуратурата, да каже, че този човек трябва да бъде уволнен, арестуван, вкаран в затвора и осъден. Защото не е нормално такъв човек и такива хора въобще да бъдат начало на държавното обвинение, защото и предишният беше такъв, Гешев. И той говореше как няма да се кандидатира. Между другото, знаеше първият път, когато казах, че Гешев ще бъде следващия главен прокурор, беше в студиото на Евроком, в предаването Делница при Николай Колев. Той тогава доста се очуди и каза, ама той каза, че няма да се кандидатира. И аз тогава се засмях и му казах, че това нищо не означава. Също както и Сарафов. Те са едно котило, отгледани от един и същи господар. С тази разлика обаче, извинявай, че Сарафов е много тежко замесен в корупционни скандали. И той ортака му Пепи Еврото, това там водеха в някакъв По-скоро са видими тези скандали. Видими. По-скоро са по-видими, да кажем. Но ако се загледаме, реално няма някаква особена разлика между прокуратурата на Гешев и прокуратурата на Сарафов. Тя не е на Сарафов, защото тя е на Пеевски, според мен. Да, де, тя е на Пеевски, абсолютно едно към едно. Въпросът е, че докато се ръководи от Гешев и докато се ръководи от Сарафов, хайде така да кажем. Когато Гешев беше главен прокурор, срещу Възраждане имаше дело за заличаване, което беше абсолютно измислено поръчково. Ние го спечелихме дори в нашия не до там обективен съд. Дори в нашия не до там обективен съд. Сега в момента, когато Сарафов е главен прокурор, виждаме абсолютно същото нещо. Прокуратурата на Пеевски, както е по-точният израз, прокуратурата на Пеевски, чийто служител е Сарафов, атакува враговете на Пеевски и покровителства приятелите на Пеевски. Веднага давам два примера. Врагът на Пеевски, Доган, беше ударен брутално. Един от неговите хора, дясната му ръка, Джейхан Ибрямов, беше абсолютно незаконно арестуван, незаконно следен, незаконно задържан и в момента незаконно продължава да стои в ареста. Да. С решение на съда, което показва как всъщност Пеевски контролира цялата държавна система. Както прокуратурата, така и съда. Същевременно, същата тази прокуратура на Пеевски пази като писано яйце неговия проект Величие. Защото преди повече от 2 месеца и половина парламентарната комисия, която разследваше престъпните деяния на нейния идеолог, Михайлов, завърши с доклад, който е близо 100 страници, с сведения за десетки престъпления според ДАНС, НАП, МВР и Комисията по финансов надзор. Това отиде в прокуратурата вече 2 месеца и половина. Аз не знам прокуратурата да е предприела действие. Добре, да, ама най-големият враг ли е този Михайлов? Не, чакай. Тук не става дума дали е враг или е приятел. Тук става въпрос дали се спазва закона или не се спазва закона. В случая с Джейхан Ибрямов, голям враг на Пеевски, законът се нарушава, за да бъде ударен
Джейхан Ибрямов и косвено Доган. В случая с Михайлов законът се нарушава, за да бъде предпазен приятелят и по-скоро приятелят, не, Певски няма приятели, служителят или да кажем собствеността на Певски в лицето на величие, така да кажем. Така че това са два примера, които показват много ясно и категорично как всъщност тази прокуратура в момента представлява собственост на Певски. Тревогата ми е, че и редица медии като че ли представляват собственост на Певски. Нищо редица ново. И други партии се държат като верноподанници на Певски. Да, така е. И нека да почнем да ги изброяваме. ГЕРБ, които имаха изключително голям стрес в последните дни, в последните дни от работа на този парламент, защото буквално тогава Певски ми извърши ръцете и в кулуарите на парламента се носиха слухове как във всеки момент той може да извади между 15 и 20 души от групата на ГЕРБ. ППДБ, които в последните два дни вървяха като кученца след Певски, помниш тогава, кога ставаше въпрос за събирането на кворум за гласуването на затварянето на тецовете. Тогава Певски беше човек, който най-много настъпваше. И аз бях свидетел на това как той буквално се караше на хората от ППДБ, за да бъдат в залата им и ги хокаше, че техните хора липсват там. Въпреки това, те казват все пак публично, са правителство без Певски. Страхиле, те са уникални лицемери и лъжци. Разбираш ли, аз наистина все съм виждал, но такива уникални лицемери и лъжци не съм виждал. Безкрайно нагли и безочливи. Те управляваха с Певски допреди 5 месеца. Да, той твърдеше, че някой от тях допреди му седат в скута. Допреди 5 месеца бяха с него в управление допреди 5 месеца. Не допреди 5 години, допреди 5 месеца. Бе, и не мога да си представя как ще, е възможно да има някой, който пак да, ще да го е забравил. В такъв тип управление. Изобщо ти какво мислиш за тази мантра експертно правителство? Няма такова. Какво значи? Виж, много интересно. Ако приемем, че има експертно правителство, това означава, че има и неексперт. Не знам, да, най-вероятно. Нека да разсъждаваме логически. Така е, що да. Има експертно, значи има и неекспертно. Бе, ма ти не мислиш, че това е просто някакъв опит да се направи кабинет, зад който Певски и Борисов да мимикрират. Точно така. И забележи кой подава топката. ППДБ. Тези, които говорят за експертно правителство, тези, които говорят за равно отдалечен премиер, да, са ППДБ. Защо? За да може да кажат на техните избиратели как всъщност те не са в коалиция с Певски. Това се прави. Истината е, че правителството е договорено и то е ясно. Това е правителство на Борисов, на Певски и на ППДБ, или по-скоро остатъците от ППДБ. Предстои да видим колко точно ще влязат депутати техни в парламента, защото истината е, че тази формация агонизира. Но това е един хубав процес, очистителен процес, защото това раково образование, каквото представлява, как да кажа, евроатлантическото статукво в нашата държава, защото то не е само единствено ППДБ. Тук влиза и ДПС, тук влиза и ГЕРБ, тук влиза и БСП ново начало. Които БСП, видяхме. Как? БСП ново начало. А, БСП в скоби П. Да, да, но защо така ги наричате? Ами защото те в момента изцяло обслужват интересите на Певски. Не само в момента, включително и накрая, когато беше гласуването на прословутата точка за тецовете, нали помниш, че с няколко техни гласа се осигури кворума, те после казаха, че са били объркали. Имаше последните 2-3 седмици много интересни такива гласувания, в които все някой от БСП се объркваше. Съжалявам. Защото там говорят за експертно правителство. Ами да, те са ясни. И БСП поканят ли ги, ще влязат. Това няма две мнения по въпроса. Това е много лошо. Аз съм член на БСП. Как така ще влязат? Знаеш ли, ами както влязах в коалиция с БСП? Ето аз не съм Мария Цънцарова и си признавам най-откровенно, нали, че както имам все пак някакви пристрастия. Хората ами нормално е да имаш пристрастия, защото в крайна сметка това е нещо, доколкото знам, нали, ти си от десетилетия член на тази партия. И това между другото е много тъжно, защото БСП като партия е едно, БСП като парламентарна група и политическо ръководство е друго. А БСП като членове и като мислене и идеология е нещо съвсем различно. Тук имаме три различни БСП-та, които не се припокриват. И заради това тази партия в момента е в буквално предсмъртна агония. Защото виждаме как нейните избиратели искат едно, а нейната парламентарна група прави друго. Посредата се намира една членска маса, която се чури как да обясни на депутатите, че грешат, а пък как да обясни на избирателите, че всъщност депутатите не грешат, защото все пак те се опитват да намерят някаква формула на дървеното желязо, което естествено няма как да стане. Истината е, че и тази партия предаде своите избиратели. В момента, в който
получат покана или по-скоро ги привикат, защото то няма да е покана, те ще участват също в правителство като допълнителен крепящ елемент, ако имат нужда от някакви допълнителни гласове. Възраждане, според мен, ще излезне като минимум втора политическа сила. Това е така. Това зависи от избирателната активност. Защото сега пък аз няма да съм като тебе оптимист, нали? Защото ти казваш твоята преценка, аз ще кажа друго нещо, с което се надявам да стресна хората, които гледат, ако още могат да бъдат стреснати по някакъв начин. При ниска избирателна активност обаче, това при висока избирателна активност възраждане не втора и първа сила може да стане категорично, но при ниска избирателна активност, каквато видяхме само преди 2-3 дни в Варна. Одесо си Приморски. 11%. Да. 11, да го кажа на чист книжовен български. 11%. Ти беше качил представи даже си, един протокол. Да, протокол, който показва как ППДБ купуват гласове и затова ще обърна внимание. Представи си при една ниска избирателна активност от 20%, какво ще се случи? Купените гласове са константа, ти го знаеш много добре. Казват около 100-120 хиляди били. Повече са, да кажем, че горната граница е 500 хиляди. 500 толкова, да, толкова. И си представи, тези гласове, независимо дали гласуват 1 000 000, 2 милиона, 3 милиона, 4 милиона, те са 500 хиляди. Ако гласуват 3 милиона, 500 хиляди, колко са от 3 милиона? 5%. Ако гласуват обаче 1 милион, 500 хиляди са колко? 50%. 50%, да. Но като цяло аз мисля, че не са 500 може хиляди, да станат... за съжаление. Нали? Не за съжаление, тогава слава станат... Богу, са по-малко според мен. Ами, виж сега. На последните избори... 500 хиляди означава, че всеки десети българин според тебе е готов да си продаде гласа. Не готов. Или друга посока. Всеки десети българин си продава гласа. Не готов. Има и още, които просто не са стигнали до тях. И затова не са се продали. Така. Имаме на последните избори ДПС 360 хиляди гласа. От тях минимум 100 хиляди са купени. Минимум. Те си купуваха дори собствените гласове. Имаме ГЕРБ, които са 560 хиляди гласа. Там минимум е също толкова. Имаме ППДБ, като казах ППДБ, отваряме една скоба. На изборите във Варна има секции с циганско население, да, в училище Елин Пелин, в които, примерно, секция номер 76 на хартиения протокол, т.е. на протокола за хартиените бюлетини, се вижда, че са гласували 55 човека, от които един за Възраждане, един за ГЕРБ, един за БСП, 52 за ППДБ. Това са по един на хората, които съответните партии са излъчили в СИК-овете. Всички останали са... Всичко останало, което е дошло отвън, е гласувало за ППДБ, естествено, също заплащане, сещаш се. Което тази така, неделя, сложиш... която предстои, най-вероятно ще бъде за новото начало. Разбира се. Там човекът, който в момента най-много така се грижи, е Певски. Така че в тази ситуация, само като сложиш тези купените гласове, като имаш предвид, че и в другите партии, но в по-малка степен също има, както виждаш, бройката отива към 500 хиляди. Никакъв не е проблема даже да бъде наскочена, ако се намери съответния инвеститор. Очевидно е, че инвеститори имаме. Затова при ниска избирателна активност Певски ще стане първа политическа сила. И Бог да е на помощ на българския народ тогава, който ако не отиде да отиде в... ако не отиде да гласува в неделя, на практика ще се самоубие. А решение има, решението е Възраждане. Ако ние станем първа политическа сила, историята на Европа става друга. Ние, нали знаех, че направихме... В момента Европейския съюз се превърна в проект антирусия, между другото. И те, ако продължат същия дух, ще умрат. Да, в интерес на истината от общ пазар и идея за движение свободно на хора, стоки и капитали, той се превърна в един проект антирусия във върха на американското копие, насочено към корема на Русия. Това е истината. Това е истината. И точно поради тази причина Европейския съюз агонизира и за това е обречен. Той се превръща, Европейския съюз в момента буквално мирише на леш, на мърша. Той се превръща в труп. И ние за пореден път се оказва, че сме от грешната страна на историята. За пореден път. Знаеш много добре, че в момента, в тези дни, тече среща на върха на БРИКС в Казан. Там са представителите на половината от световното население и половината от световната икономика. Бих няма казал по-голяма. Малко повече даже, но... Ами... Да. Да. Да е речем. Така. Няма по-голяма, по-силна световна организация там. Генералният секретар на ООН, Гутиереш, в момента е там на крака при тях. Така. А ние в момента къде сме? Ние се намираме в апендикса на Европейския съюз. Това са всички бързо растящи икономики. Не само всички бързо растящи икономики. Там е най-голямата реална икономика. Демографски стабилни общества. Точно така.
както и може би над 50% от ресурсите на планета, в това число и със сигурност доста повече от 50% вече, да. Така че в тази ситуация, ако ние от Възраждане получим подкрепа... Обаче в BTV казват, какво е това БРИКС? А то никой не е там. Нормално е BTV американска телевизия, която поддържа американската... Бяха от този въпрос. Онзи ден... поддържа американската гледна точка. Между другото и Трифонов написа писмо до BTV и спря своите съпартийци от участие в тази телевизия. Оттам излезаха с така едно писмо по отношение на тебе и на Възраждане. И как си се бил държал ти, така. За и те бранили свободата на словото. Първо, те да отговорят на няколко въпроса. Другия път, ако продължаваш да ходиш там, ги питай. Ето, в четвъртък имаме наш представител, който ще отиде, той ще взе този въпрос. Чия е тази телевизия? Да. Някакъв инвестиционен фонд, анонимен. Той ли се бори за свободата на словото? Наистина ли има списъци с хора и теми, които са забранени? Това са важни неща. Така е. Не трябва да ги знаем. Така е. А затова, точно поради тази причина, ние внесохме законопроекта за регистрация на закона за регистрация на чуждите агенти, за да можем да знаем с кого всъщност си имаме работа. Защото, забележи нещо много интересно, когато бившия министър-председател Бойко Борисов нарече всички журналисти, включително тези от BTV мисирки, нямаше декларация срещу него. Не. Когато Слави Трифонов сега излезе с това писмо, нямаше декларация срещу него. Няма. Когато аз си позволих да кажа на една журналистка в ефир, че лъже, защото тя наистина лъже. И когато един човек видиш, че лъже, трябва да му кажеш, че лъже, да му кажеш, че е лъжец, да го посочиш с пръст и да го заклеймиш, защото лъжата трябва да бъде изобличавана, изведнъж имахме позиция от BTV. Позиция от СЕМ. Точно така. Което... Кое е било недопустимо? Казва, че сме извършили... Аз съм извършил недопустими действия. Кое ми е недопустимото действие? Че съм казал на лъжеца, че е лъжец. Аз така съм възпитаван. Ако в нашето упадъчно общество и в нашите на практика радиоточки, не медии, защото те са еднопосочни предаватели, ако там се смята за нападателност да кажеш истината, така да бъде. Аз ще казвам истината винаги, когато мога и когато виждам лъжата, винаги ще я разобличавам. Така съм възпитаван, така възпитавам и децата. Проблема е, че са изключително тенденциозни. Е, нормално. Страх ги от нас. Страх ги от мен. Страх ги от мен, разбираш ли. Забележи, не ги е страх от другите. Не ги е страх от други, страх ги от мен, защото аз съм човека, който може да направи така, че да ги разобличи и на всичкото отгоре да застраши техния бизнес. Това е големият им проблем. Другите не, другите са част от играта. Другите са част от играта. Те също могат да бъдат вкарани в този кюб и те много бързо биха се договорили с техните началници. При нас не е така. Добре. Тук имаме цивилизационен сблъсък. От едната страна е истината, от другата страна е лъжата. Няма компромис между истината и лъжата. Понеже времето е регламентирано и свършва, кратко, имаш ли готовност да управляваш? Да. Имаш. Категорично. Кой ще сложи за министър на финансите? Искаш да кажа още от сега, за да го прати Сарафов още утре полицай да го арестуват ли? Певски да прати Сарафов, а? Разбира се. Не. Добре. Няма да кажа. Но сме готови с кабинет. Отдавна сме готови с кабинет. Всяка една политическа организация, която иска да управлява, трябва да е готова във всеки момент да поеме управлението на държавата. Точно така, партия, която не е достатъчно силна да носи отговорност за действията си, не трябва да се докосва до властта. Точно така. Благодаря ти още един път. Благодаря за поканата. Номер 12 е вашата бюлетина. Да.